Сега обаче продължаваме по темата, която ви обещах още в началото на днешното предаване, тъй като днес е Световния ден на усмивката. Ще говорим за нея и за смеха. Всички сме чували, че смехът е най-доброто лекарство, но дали наистина е така? Каква е позицията на науката по този въпрос? Всъщност има специална наука, която се занимава с изследването на смеха. Нарича се гелотолия. Ето какви научни факти са известни за този човешки феномен. Това са научни доказани ползи за здравето. Децата се смеят средно по 400 пъти на ден, а възрастните до едва 15 пъти. Проучване на университета в Балтимор показва, че 40% от хората, които страдат от сърдечни болести, са по-малко склонни да се смеят от хора на същата възраст без сърдечни болести. По време на смях в тялото се отделя коктейл от хормони на щастието, като серотонин и ендорфин. Серотонинът повдига настроението, а ендорфинът, освен че носи усещане за щастие, служи и като естествено болкоуспокояващо средство. Намалява се отделянето на стресовите хормони, които се наричат кортизол, адреналин и допамин. Така стресът няма как да възникне. Като се смеем, свиваме, отпускаме мускулите на корема и гръдния кош. Това масажира вътрешните ни органи, което е полезно за тях. Отпускат се над 80 мускула в човешкото тяло. Смехът е много добра кардиотренировка, защото се очистява изпомпването на кръв от сърцето. 1 минута сърдечен смях се равнява на 10 минути фитнес кардиотренировка. Освен това, смехът намалява кръвното налягане, подобрява се кръвообращението и метаболизма. Смехът води и до вътрешен джогинг, кръвоснабдяване на мозъка. Кръвоснабдяването на мозъка също се повишава заради връзката му с напрягането на мимическите мускули. Подобрява се оросяването на крайниците, подобрява се храносмилането и се изхвърлят повече токсини от организма. Има и отслабващ ефект, тъй като тялото изгаря повече калории. Има още много положителни резултати от следствието на това да се смеем. Все пак благотворното влияние на смеха не спира до тук, но за съжаление в днешни дни все по-рядко ни се случва да намерим повод да се развеселим и да се разсмеем от сърце. Това ни кара да се питаме как да внесем повече смях и радост в живота си. Ние решихме днес да ви отправим едно предложение чрез йога на смеха. Да, има такава техника и за нея ще говорим още сега с моята гостинка, инструктора Елица Йоргова. Елица, здравей! Здравей! Радвам се, че си ми на гости. Аз много се радвам също. Ти чу анонса, който направих. Първо, съгласна ли си с това? Абсолютно съм съгласна и беше много изчерпателен за здравните ползи от смеха. Едно е ясно. Хубаво е да се смеем, освен че ни прави щастливи, е много полезно за здравето ни. Първо обаче да обясним на зрителите какво означава йогата на смеха. Йога на смеха или така наречена хасия йога така възниква от преди 16 години, може да се каже, в Индия. Основател е доктор Мадан Катария и много бързо завладява целият свят. За 16 години в момента има клубове по йога на смеха в, да не ви излъжа, но над 80 държави по целия свят. И идеята е просто човек да се отпусне, да се смее, да забрави стреса, да забрави забързаното ежедневие и така да се върне малко в детското в себе си. Вие самата казахте колко 400 пъти, че се смее на ден едно дете, един възрастен... Едва 15. Едва Още 15. едно доказателство, че децата са най-добрите учители. Да. Трябва да взаимстваме повече от тях. Сега, интересното около тебе, първо ти си счетоводител по образование. По образование, да. След това си работила като стюардеса. Да, полетях доста. Полетя, след което се отзова в Индия, където си прекарала 10 месеца, каза, на обучение. 10 месеца, да. Разкажи ни за това. Първо, как попадна там, защо реши, на какво те научиха в крайна сметка? Ами аз любителски се занимавам с йога от 2002 година. И като един обикновен човек ходих 2 пъти седмично на занимания по йога. После започнах да опитвам самичка. След като започнах да лета, съм ходила на обучение навсякъде по света, където можех така да успея да намеря време. И в един момент реших, че първо не ми стига,
Второ, не бях сигурна, че изпълнявам нещата както трябва. И все пак една работа на стюардеса е доста добре заплатена. И можах да си позволя да си отделя време, почти една година, да отида в Индия и да се посветя на обучение. Институт по йога Кайва Ледама се нарича. Много сериозно обучение. Всеки ден от 7 сутринта до 7 вечерта. С униформи си ходихме така с белите дрехи, с логото на института. Това, което сме виждали по филмите. Да, все едно живот в манастир, абсолютно отдаден на обучение. Практика, много философия, физиология, анатомия на човешкото тяло, психология, методи на преподаване, древни индийски текстове, различни неща. И там всъщност беше първият път, когато се сблъсках с йога на смеха. Laughter йога на английски се нарича. Беше дошъл един преподавател, гост, и аз толкова се впечатлих, толкова се заредих. И просто когато се върнах в България, може би една година след това разбрах, че в България вече има йога на смеха. Присъствах на първата сесия в Пловдив и така се получиха нещата, че и аз се обучих за инструктор на йога на смеха и с голямо удоволствие го правя. Горе-долу през 2 седмици така правим сесии по смях. Сега, разкажи ни за тези сесии по смях. Какво представляват? И вярно ли е, че все пак понякога отстрани може да изглежда странно, когато се съберат хора и се смеят? Изглежда много странно. Изглежда много странно. Да. Яни, идеята е, че човек трябва да се смее без причина. Наистина, за да получим този здравословният ефект е нужно... Този смях без причина го квалифицират по един друг начин. Но сега нека да обясним, че всъщност това може да е здравословно и да ни направи щастливи. Абсолютно здравословно, да. Да, точно от медицинска гледна точка, за да имаме тези здравословни ефекти, да се отключи този коктейл на щастливите хормони, серотонин, ендорфин, е нужно поне 10-15 минути дълбок коремен смях. Да не говорим, че това много добре прибира коремчето и така изглажда мускулите. И за това се започва с едни леки игрички, които много наподобяват на децата в детската градина, как си играят и се смеят и въобще не им пука дали някой ги гледа или не. Да. За тях? И така тези игри постепенно увеличават тяхната абсурдност, може да кажем. И така ни подготвят да се отпуснем, докато най-накрая се завършва с смехова медитация. Когато наистина се отпускаме и се смеем без причина. Да. И една такава игра абсолютно различно. Примерно, има запознаване с смях. Може ли да го направим? Сега. Добре. Изненада. Абсолютно ми изненада. Нали, как става запознанството с смях? Вместо приятно ми е лица, как се казвате, ви отговаряте деси. Просто си подаваме ръце и вместо да говорим, трябва да се смеем, така ли? Да. Надявам се да не изпадам. Сега наистина ми е наистина весело. Аз обаче имам един проблем с смеха, в който като се разсмея, много трудно се спирам. Няколко колегите са го виждали. Не знам доколко е чудесно, защото в крайна сметка, когато си на ефир и си на живо предаване, и понякога като ти стане смешно, много смешно, а ти трябва да си сериозен, изпадаш в леко конфузна ситуация. Но явно ставам за йога на смеха. Но със сигурност правите хората щастливи, защото смехът това е такова прекрасно нещо. Много искам да кажа на... Не мисъл, може би сентенция бях прочела някъде, че ако се усмихнеш на един непознат човек на улицата, може би това ще е най-хубавото нещо, което ще му се случи през целия ден. Това е точно и в контекста на днешния световен ден на усмивката. Да. Това е и мотото, под което минава днешния ден. Смехът е заразен, смехът е безплатен, смехът обединява хора от различни нации, от хора от различни религии, хора от различно обществено положение. В една сесия по йога на смеха идват ученици. Миналата седмица беше абсолютно изненадващо за мен. Дойдоха бизнес хора с костюмите, даже с фирменото знаме. Те не знаеха къде отиват, но беше уникално. Просто... Събрахте се и се посмяхте, както се казва. Добре, колко време протича една такава сесия? 1 час.
Обикновено 1 час. Как започва? Разкажи ни, това е много интересно. Да. Ами започва странно, когато се съберат, знаете, така непознати хора. Едно конфузно се споглеждат или започват да си говорят за времето. Другия, дали нещо няма да изглежда смешно отстрани. Да. И след като се съберем, започваме с един абсурден разказ. Така съставяме някаква история помежду си, всеки казва по една дума. И идеята е в йога на смеха, това е много важно да отбележа, че ние искаме да изключим тази част на ума, която определя, която коригира, която вътрешно обвинява, това е правилно, това не е правилно. Идеята е да реагираме точно като децата, абсолютно на момента, абсолютно инстинктивно. И затова, примерно, казваме, започва сесията, изключваме телефони и не си говорим помежду си за странични неща. И затова е точно на момента, даже това може да се каже, че една медитация, защото медитацията ни кара да бъдем тук и сега. Да оставим миналото, да оставим тревогите за бъдещето. И по този начин. Първото нещо, което човек му хрумне, казва в този абсурден разказ. И то става комично и всеки е с такава уникална заразителна усмивка. Всеки човек е различен. И също много важен контакт е в очите. И няма как, когато виж един усмихнат човек срещу теб, ти да не се усмихнеш. Не смяташ ли, че напоследък като че ли българите сме много намръщени и затиснати от проблеми и като че ли не се сещаме за усмивките? Какво да кажа? Какво си мислиш, като ходиш по улиците, като гледаш Да, по улиците, хората? за съжаление, ми прави впечатление, че хората са огрижени, тревожни, много често си говорят самички. И човек има нужда да се смее. Даже аз може би на всяка сесия го споделям, докъде е стигнал светът, че да се събираме, за да се смеем, нещо, което по рождение е вътре в нас. Нали, толкова са се затворили изведнъж хората, или пък ако се разсмееш спонтанно на работа, започва да те приема, че не си сериозен, че не си отговорен. И този състезателен дух, нали, така поставен, да си първи в училище, първи в работа, не се усмихва, изглежда и добре, бъди сериозен. И явно за това е... Това се е породило йогата на смеха. Това тъжни хора, според мен. Тъжно е, да. Тъжно е. Налагането на тези неща. А какви хора идват при тебе? Ти каза всякакви, от сериозни бизнесмени, дори доколкото знам, до малки деца. Да, и до малки деца. И тогава се получава много, много хубаво. Имали сме сесия с две дечица, бяха може би на 5 или 6 и имахме участник на 70 години. Ами те заедно бяха с едно общо. Така си играеха, така си смееха. Доколкото знам обаче, концепцията на йога на смеха се базира на факта, че човешкото тяло не прави разлика между имитация на смеха и искрения сърдечен смях. В крайна сметка ефекта за организма ни е еднакъв. Точно така, да. Базирайки се точно на този факт, първоначално на хората им изглежда наистина изкуствено. Абсурдно им изглежда как така ще започна да се смея без причина. Но може да вложим наистина малко така усилие, но после този човек се отпуска и наистина започва от сърце да се смее. Добре, какви са резултатите от една такава йога на смеха? Освен, че се чувстваме по-заредени, по-малко обременени, по-щастливи. Да. Резултатите са първото, което винаги ми прави впечатление. Започнах с това, че първоначално стаята е пълна с хора, които не се познават и така леко странят един от друг. Нормално. Само след 1 час смях. Ти ги чувстваш тези хора толкова близки, толкова ти е спонтанно, толкова ти е спокойно. Целта на йога на смеха е да не се присмиваме на някой, да го сочим с пръст и той да се свива в себе си. Целта е да се смеем дружно. И това има много добър социален ефект. Сплотява хората, сприятелява. Използва се в фирми за тимбилдинг, така за сплотяване на колектива, увеличава работоспособността на хората. И ефектите са супер. Когато ти излезнеш усмихнат на улицата,
много по-лесно да накараш някой друг да се усмихне. Ти щастлив човек ли си? Да. Личи ти, понеже постоянно си усмихната. Не знам дали не е нещо свързано с работата ти, която извършваш в момента, или просто така ти съм усмихната, да. Добре, нека някакво послание да отправим към зрителите днес в Световния ден на усмивката. Да. Какво би искала да им кажеш? Бих искала да им кажа да обичат себе си. Това е много важно. Даже да се усмихват на себе си. Когато се усмихнем, така сърцето ни разбира, че сме добре. Живота ни протича много по-добре, денят е прекрасен. Така игнорираме нещата, които ни дразнят, развиваме по-голямо търпение. Така че да се обичаме, да се усмихваме и ще ни направи това по-щастливи. Абсолютно. Много ти благодаря, че беше мой гост. Беше ми изключително интересно и имаше момент на изненада за познаването със смеха. Надявам се, че пак ще се видим, защото с удоволствие ще те поканим отново. Благодаря. А ние се...